Виетнам, Хошимин, старият квартал. Здравейте, аз съм Живко. Сега искам да ви покажа едно място, където основно се хранят местните, след което искам да ви покажа и как мият чиниите. Много е интересно. Гледайте. Ето какво представлява. На тези столчета сядат. Сега вижте колко е мръсно. Тук преди малко явно са яли. Готвят в тези тенджери отзад. Ето тук си приготвят заготовки. Това са охлюви. А ето тук мият чиниите. Слагат ги в един леген. След това ги минават през втори леген. И накрая ето ги измити. Ето какво представлява едно място, където забелязваме да се хранят основно местни хора. Разбира се, има и много ресторанти, много хубави места, но те са за туристите, а тук видяхте, ето така се хранят. Трябва да поемете дълбоко въздух преди да се поръчате, защото и на много ресторанти видях, че по същия начин мият чиниите, но няма какво да направим. Хошимин, старият квартал, на много места е така. Гледайте и всичко останало, което споделям. Аз съм Живко, усмивки и до скоро!